Не минавай пред кам. Абе, мръдни, бе. Гледай го, пак се връща. Пак се връща. Абе, бягай, бе. Абе, мръдни се, бе. Леле. Така, здравейте, вече сме загрели. Въпросът е, че не снимах още от началото, защото закъсняваме. Остават 10 минути буквално до първите опити. Аз първо загрявам, още съм на предпоследна загрявка. Така че след малко ще се включим направо. В момента загряваме, излизаме. Надяваме се да отмъкнем някакво место на лежанката. Тя ни е слаба, но другите момчета, не знам, много неуверени ми изглеждат. Опитите ни са доста завишени спрямо това, което могат да вдигнат според мен. Те са вдигали в зала. Има две момчета, които са много силни, но реално просто са вдигали само в зала и не знаят. Команди глупци, надявам се да направят някаква грешка и ще видим. Но лежанката не е слава. Ще гониме, надяваме се, трето място, евентуално. Айде до после. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. Не минавай пред кам. Абе, мръдни, бе. Гледай го, пак се връща. Пак се връща. Абе, бягай, бе. Абе, мръдни се, бе. Леле. Тук прецених да сложа килограмите, които ми трябват за трето място и да не се изхвърлям. Така, здравейте отново, лежанката мина. Извоювахме трето място, като това трето място е по милост, по късмет по-скоро. Килограмите изобщо не са за трето място, доста далеч съм от истината, доста слаби килограми. Нали, с 2 кг и половина повече от минало състезание, доста по-уверени, смисъл буквално ще видите, разбира се, на клипа, нямаше никакви спирки. Може би 140 щяха да излязат, но прецених да затвърдя това нещо, за да затвърдя тези 135, за да мога да взема трето място. Ситуацията беше такава, след втори опит, едното момче на третия си опит бутна същите килограми като мене, но беше с 200 грама по-лек. И вариантите беха два, да сложа 142 кг и да се боря за второ място, като 142 кг имам ги бутани в зала, но изпитвам дискомфорт в лявата гърда и по-скоро не съм уверен за тях на състезание. Най-вероятно щяха да изляза 135, не ги усетих изобщо, тежки буквално изхвърчаха, виждате на клипа, и прецених да сложа 135, за да мога да извоювам трето място, защото ако бех сложил 142 ако ги бях избутал, щях да стана втори, но ако не ги бях избутал, щях да остана четвърти и щях да остана без медал. Така че прецених да играя за трето място и без това лежанката ми е слаба. На трето място ще съм доволен за сега. Надявам се декември месец да подобрим малко лежанката, за да може на три боя да изкараме първо място. Сега на тягата не знам какво ще стане. След малко излизаме за тяга, след около час и половина хапваме някакво бананчета, един сок, да може да възстановиме, да заредиме с въглехидрат. Видях момчетата, горе-долу имам един-двама конкуренти, които се доближават до моите килограми, но въпреки това съм над тях. Ако успея да издърпам това, което съм дърпал в зала, нямат никакъв шанс. Но това са неща в зала. На състезание е много по-различно. Ще заявявам 250 кг първи опит, като излизам последен. Тоест, аз съм с най-тежките килограми от първите опити. Ще видим какво ще стане. Надявам се 250, 262,5 или 265 и след това 270 да затвърдя. Имам ги извън състезание, но състезание нещата са по-различни. Така че след малко ще видим.
Така, вече сме след състезанието, както се очакваше, станах първи, нормално. 270 кг е нормално. Не е надуто, нормално е. Лежанката ми е слаба, тягата ми е силна, така че бях дошъл за 275, но прецених, че 270 ще са по-удачното нещо. Декември месец ще опитаме рекорда, който е 282. За това ще отидем, така че направихме някаква заявка до някъде. Надяваме се подобрим лежанката. За да не е смешна лежанката, трябва да подобрим с 20 кг минимум, но в крайна сметка колкото толкова. Имаше аванс на клип, се вижда на 270, може би 275 щяха да излязат. Нямаше спиране, евентуално единствено ако се беше скъсал хвата. Общо взето е това. Сега след състезанието, като за първо място на тягата, сега ви снимам. Това е. Отвратително. Биричка. Никога не яш. Дами и господа, тук лирическия герой в скоби аз се задави от прекалено големият лукс. Никога не яш от тук. Не са ми платили за реклама заради това. Бира. Аз още не съм били. Добре. За голямо съжаление, паметта на телефона свърши и няма как да видите как тествахме бирите. Някой друг път ще бъде. Това беше всичко от този клип. Ако ви е харесал, шер, лайк и да не забравяйте да се абонирате, за да видите как ще подобря рекорда декември месец.